да. Виж как се я повежда, брат. Ма ти си Monkey King, бе, брат. Monkey King. Луконг. Виж как... Ти си забавен, брат. Виж го, виж го. А, Рад, къде я пращаш с топка, бе? Не знам, брат. Го пак. Все аз така се на борвата игра. Брат, тук трябва да сеъпнат стейко. Ма не, то не е чест. Ето, Радската има по-хубав отбор, брат. Да, то не е чест. Тук трябва да се играят стейкс, брат. Трябва да залага нещо. Който загуби Първи. 2 дена бан Харали, от... че съм го чувал, брат. 2 дена бан от Дискорда, брат. Нещо Е! от сорта. Той бах ти тъпия стейк е това, брат. Да фък. Не беше то, какво? За Рацито ще е перфектно. Опа, чао мишки и това е. Той ще губи нарочно. No, ти му ли си? Нарочно да сливат. Майко! Защото Боркола! последния път, като тебе Симона, като гледахме през терасата с кирцата, Което е било Дай да сигурно ни кажеш какво... преди броени минути. да, Защото тя го би всеки ден. и сега преди малко, като се бяхме мютнали, двамата я гледахме. Кирцата го бях пратил да му инсталира камера, беше му казал, Раци, аз съм от интернета и аз го пуснал. Той не му позна, като съм с гол гласа. Бях сложил една шапка и говорих като него. Аха, аз съм от интернета. Не, бе, брат. Не. Не. Ми така се насира. Аз съм викал от интернета. Просто си го представих, брат, честно. Ама Кирси, ти с костюма обаче, а? Да, със униформа съм. Така че не го е виждал костюма. Той Атанас си го е виждал. Аз съм от интернета. Виж, Разката бягал от вратата.